Искате ли да получавате голяма заплата? Можете да напишете това в коментарите. Разбира се, повечето хора, които са на заплата, ако ги питам, те със сигурност ще искат да получават повече пари за работата, която вършат. Както знаем, ситуацията не винаги е такава. По-голямата част от фирмите изключително рядко вдигат заплатата, вдигате само когато се налага и я вдигат с много малък процент. В днешното видео ще ви разкажа какви са основните проблеми, които бизнеса среща за вдигане на заплатата на своите кадри и какви са основните проблеми, които кадрите, разбира се, хората, които работят, не виждат и затова фирмите не ги забелязват и не вдигат тяхната заплата. За тези, които не ме познават, казвам се Цветан Радушев и това е моят канал за бизнес и търговия. Можете да ме подкрепите, когато ударите един палец нагоре, когато ударите камбанката, когато напишете коментар и най-вече ако споделите това видео с приятели. Може би сте чували, когато едно животно в природата не може да достигне стадото, да кажем ако имаме едно стадо елени, които се движат заедно и едно от животните по някаква причина не може да настигне останалите. Може да е здравословен проблем, може да се чупи крака, може просто да не е яло достатъчно дълго време, за да не може да се придвижва. Тогава какво се случва в природата? Тогава, за съжаление, останалите индивиди от стадото оставят това животно и да кажем, ако е овца, идва вълка и изяда овцата, която е изостанала. В бизнеса нещата не стоят точно така. Голяма част от фирмите, когато имат някой от персонала, който не се справя достатъчно добре, те правят всичко възможно да го задържат на работа, защото фирмите смятат, че му трябва време, да кажем, по някаква причина този човек често е болен или пък просто не е ефективен, защото има семейни проблеми или по някаква причина няма мотивация. Те се опитват да го върнат обратно към работния процес и това прави цялата фирма неефективна, когато се фокусира върху кадри, които не могат да се справят. А ако фирмата не може да се справи с това, тя започва да буксува, защото и хората, които работят и наистина се справят добре с работата си, виждат този проблем и започват постепенно да губят мотивация за работа, тъй като се задават въпроса аз защо да работя повече, като имам колеги, които не работят добре, постоянно почиват, постоянно са в болнични, в отпуска и получаваме едни и същи пари. Поради тази причина от към бизнес гледна точка, много често фирмите не са коректни към хората, които работят към тях. По един и същи начин се отнасят с всички, които работят към фирмата. Тоест заплатата не е обвързана с резултата. Поради точно тази причина, да кажем как сме решили този проблем в българска образователна кибернетика. Ние имаме брандова идентичност. Всеки може да разгледа как изглежда брандовата идентичност на компанията, като натисне първия линк в описанието на това видео. И смятаме, че при нас е редно да работят само хора, които имат ясен финансов план, да можем ние като компания да знаем колко пари им трябват в момента и ако можем да ги осигурим, само единствено тогава да почваме работа с тези хора. Защото ако някой иска да взима определена заплата, но фирмата, която работи с него, не може да ме осигури, в дългосрочен план води до една ситуация, в която той не е удовлетворен от работата си, а фирмата от резултата, защото ние не можем да очакваме добър резултат, ако хората, които работят за нас, не са мотивирани, не получават достатъчно пари. Може да ми напишете в коментарите ви какво мислите по този въпрос. Второто много важно нещо е, когато говорим за компанията, да има така изработена брандова идентичност и да може да помага в дългосрочен план на хората в компанията, освен да се изпълнят финансовите цели, те да живеят един добър и здравословен живот. Защото когато един човек е болен, когато е подложен на стрес, да речем, когато не се храни правилно, когато употребява различни наркотици или различни вещества, цигари, алкохол, когато не спи редовно, когато не получава достатъчно пари и не може да се позволи достатъчно хубава храна, да речем, в дългосрочен план този човек става неефективен, а съответно, когато компанията има много неефективни кадри, започва самата тя да буксува и не може да дава достатъчно добри условия на онези от екипа, които имат наистина мотивацията и уменията и се развиват в нея и цялата компания потъва. И според мен една компания трябва да бъде като едно добро стадо. Ако някой се щупи крака, компанията да го оставя. Защото колкото и неприятно да звучи, то ние няма как в дългосрочен план да изградим добър бизнес, ако имаме недобри кадри в бизнеса. Бизнесът всъщност не е един човек, не е името на една компания,
а е общата стойност от ефективността на абсолютно всички кадри в нея. Надявам се да го разбирате това. И сега ще ви дам няколко решения за това как да получавате наистина много висока заплата. Първо, трябва да имате ясна финансова цел. Трябва да сте напълно наясно с вашия финансов план. Колко пари ви трябват на месец точно към днешна дата. И да не се съгласявате да започвате работа в компании, които не могат да ви осигурят тези условия. Второ, трябва да сте наясно какво ви трябва като умения, за да постигнете тези резултати. Защото вие може да искате 10 000 лева на месец, но имате ли тези умения? Дори да намерите правилната компания, какво се иска от вас, за да печелите тези пари, да може да изпълните този, иначе не чак толкова сложен финансов план. Това е нещо, с което вие трябва да сте напълно наясно. Следващата точка е, когато вече имате ясно разписан финансов план и имате ясна идея какво трябва да свършвате за тези пари, да поддържате вашата мотивация достатъчно дълго, за да можете да стигнете до тази крайна цел. Това не е никак лесна задача. Голяма част от хората, които започват да работят в една компания, в началото са силно ентусиазирани, а в процеса на работа те губят ентусиазъм. Това е така, защото не винаги ръководството се грижи за това кадрите да са достатъчно мотивирани и не винаги резултатите идват още в началото. Тъй като голяма част от компаниите реагират, когато някой сбърка нещо в работата си, реагират или много остро, или прекалено меко. Много е важно там, където се намирате, да има яснота какво трябва и какво не трябва да се прави. Защото в противен случай компанията допуска и други кадри, които провалят ефективността й. Давам ви веднага пример, ако вие сте някъде и един комар успее да ви ухапи, какво става? Става пъпка. Тя ви сърби, ако не убиете комара, след известно време, може би час, може би 10 минути, може би утре, той се връща и отново прави същото. Ако един човек в една компания има поле, в което може да краде от нея и ценностната му система е такава, че той да може да симулира работа, за да взема пари, то това прави компанията неефективна. Не идете да работите за компании, които оставят работниците им цял ден да си клатят краката, защото в дългосрочен план тия компании няма да могат да ви плащат достатъчно добри пари. Компанията трябва да е адекватна и трябва при ситуации, в които, да кажем, комара ги пощипва, т.е. подпира се и симулира работа, компанията да го забелязва и да прекратява отношения с него. Защото в противен случай, ако имате много комари във вашата компания, от другата гледна точка, рано или късно вие ще фалирате. Защото хората, които са при вас, са наготово, те ще чакат заплати, ще симулират работа и в противен случай вие ще трябва да ги влачите или тия, които са, да кажем, неефективни, ако нямате механизъм, с който да ги направите по-ефективни, те няма да могат да направят компанията работеща достатъчно добре, за да може хората да са доволни. В тая връзка компанията трябва ясно да се интересува от финансовия план на всеки един от служителите и трябва да може да им осигури достатъчно пари, като под достатъчно се разбира толкова, колкото самия служител иска. Всеки има правото да иска 10 000 лева, 100 000 лева на месец, всеки има правото да работи където си пожелае. И за мен са абсурдни сделки от типа на сега трябват ми 2000 лева, за да си плащам нормално разходите, обаче съм съгласен на 600 лева, защото така и така. Тези сделки са абсурдни, такива сделки не могат да съществуват, защото по този начин нито хората, които работят в компанията, са доволни, нито компанията в дългосрочен план има правилните кадри за нея. Може да напишете какво мислите по въпроса в коментарите на това видео. Относно грижата за здравето. Компанията трябва да предоставя достатъчно добри условия на своите служители, за да могат те да се грижат за здравето си. Може би съм ви споделял, че в някои държави, да речем в Армения, не наемат хора, които пушат цигари. Това в България е дискриминация. В някои фирми в България не наемат жени, които имат деца, защото децата често се разболяват. Напротив, ние се стараем да наемаме хора, които имат деца, защото това са хора, които имат нужда от стабилна и достатъчно добра работа, за да могат да си изхранват семейството, а защо не и да имат още по-голямо семейство в бъдеще, ако това са техните цели. В тази връзка компанията трябва наистина да се грижи за здравето на своите колеги. И сега тук може би някой от вас ще питат, ами вие как се грижите за здравето на вашите колеги? Много е просто.
Ние правим ежемесечни екскурзии в българска образователна кибернетика, семейни, в които си говорим, които са здравословни, обвързани са с разходка и по този начин ние стимулираме хората да бъдат по-здрави. Имаме курсове за здраве, имаме курс за здравни застраховки, как работи всъщност здравната застраховка и това помага на хората в компанията в дългосрочен план да изградят правилно тяхната ценностна система, да са по-здрави и по-щастливи. И не на последно място, ако вие искате да научите повече за това как да изградите своят финансов план, за да може да намерите вашата работа, която да ви осигурява достатъчно добри условия за да живеете нормално и нормално по начина, по който вие желаете, можете да последвате втория линк в описанието на това видео, в който да разгледате съдържанието на курса по финансова грамотност. А ако искате безплатна консултация с наш консултант от българска образователна кибернетика, за да научите повече за останалите продукти, които предлагаме, или да изградите безплатно вашия финансов план, защото нашите консултанти могат да ви помогнат за това, просто използвайте третия линк в описанието на това видео и се запишете за безплатна консултация. Искам да ви се похваля, че отскоро има колекция Бай Радушев, продукти от позлатени и изцяло сребърни продукти. Това е позлатен рок на изобилието. В четвъртия линк можете да го видите в сайта на BOG.BG и може да си закупите такива продукти, ако ви харесват. Има различни продукти в момента. Има кози рок, има рок на изобилието, има златен орех, които са ексклюзивно само за българска образователна кибернетика или ексклюзивно само за Бай Радушев, като рога на изобилието и кози рога са Бай Радушев. Няма да ги намерите другаде. Можете да разгледате и всички наши продукти на онлайн магазина. Не забравяйте да коментирате, да ударите палец нагоре. Благодаря ви и до скоро!